Здравейте, пичове, това е голямото видео в моя канал, който ще снимам пак на Five, обаче този път ще играем в Respect Roleplay, защото този път има малко повече хора. И да, сега чакаме да влезем и започваме да ролплеяме. Също искам да ви помоля да ми пишете коментар, искате ли да продължавам да снимам на Five или да почва други игри също, малко разнообразие. Мога да снимам също и на Mega Games, там ще бе може би по-забавно. Така само да видя дали имам герои. Добре, имаме. Така. Ето ми героя. Така. Ай. Ние, само да ви кажа, защото преди бях Вагус Генг, сменихме генга, да знаете. Той сме някакви беди, не знам някакви. Телефона, батики. Не, така. Нещо видео ще е малко по-така, обаче няма проблем. Около... колко там? Около 10 минутки ще е видеото, да знаете. Е така по-кратки да правя, защото иначе ви писва според мен. Да правя толкова дълги видеа. Така, взимаме тази кола. Сега трябва да ходим... колко приемем първо да видим. Майка, той не вписва. Сега ще видя, що ми трябват пари, си купа телефон, радио, локпик и да. Текучи паричи. Това ще изтега. Колко помога, така 1300. Имам себе си, защото трябва да си купа телефон. Радио не знам да сега дали ще ми е толкова нужно, обаче трябва да си купа 5 шперци и в днешния епизод да знаете, че ще правим къща, оби. Да знаете. Запътваме се на там. И само ви кажа малко, ще ви дам малко спойл. Другото видео ще ви покажа как в Respect Roleplay да събирате бързичко пари и айтеми, така да го кажа. Бързи пари. Ау, то не е тук. Мале, ако знаете къде е това... това е на... да не коментирам. Дайте ли какво? Дайте нещо друго да правим. И аз той ще отидем. Чакам до полицията нещо ги питам, нещо такова. Целта ми е нещо да ме спрат, някакъв ролплей да направя в момента. Така. Какво е? Иба, плата. Да знаете, че ще оставя този път в описанието, ще оставя линк към дискорда на сервера. Ако искате, вие може да забавлявате в този сервер. Това не е реклама, просто така ви казвам. Защото мен пичовете ме кефа това сервер, нямаше. Стойте да видим тук, какво правят долага, че ако има пищаци и ефтини има. Не има бухалка. Добре, аре. Сега ще ви покажа един начин как се изкарате ефика с паригеса. Отивате тук. Само вие, и тук може долу, ако ровите букулка да ви дадат неща. Тук сте опет. Тук идвате. Ето го тос. Тук. Цъкате на него. Сега се опитвам да го проведа. И ако стане, стане. Ето го им сърва. Тук, така. И колко пари се виждам. Това е проблема на този сервер, че трябва да се добави такова за пари да си виждаш. Това е един от проблемите.
Аз така ще ви направя ревю по-скоро на сервера. Ще само видя колко минути става. Ето още 5 минути. Така, вижте, тук са и кар дилъра. Може да си купят автомобили, има вносни, има всякакви. Сега ще ви покажа. Ето и за тук. Кола, смяна. Вносите са ето. Гледайте. Така. Ето тук има и... Гледайте, двойка. И така, ако не сега ще трябва да ви покажа полицията. И кат кафето. Пак ви напомням да ми пишете в коментарите, ако искате някаква друга игра да правя видеа. И съжалявам, че не е имало от една седмица видеа. Просто не бях в нас някъде да снимам. Така ето на полицията, ако не се лъжа е българска, да. Тук има и знак, така вижда си. Тук мога да изправя нещо, не. Тук има кончалки, не мога да взем. Също ако иска някой, ще си остави Дискорда в описанието. Ако иска някой, мога да ми пише да играем двамата в някой сервер или така. Нещо друго да правим, който иска. Така сега отиваме да ви покажа кат кафето. То е много яко, буквално кат кафето. Аз сега съм ходил, да, какво говоря? А виж, че ще е яко. Защото сериозно сега не знам, защо няма толкова хора, тъй като те момчета си имат къстъм дрех, имат си хост, имат си всичко. Иначе преди събирах по 20 човека, 30, обаче нещо се е спряло. Ето го, кат кафето. Не мога да влезна на някакъв начин. Който е така? Ето. Я. Ето тук е бати кеф. Така, купувам си едно кафе. И е ставиче. Бати. Пием кафенцето. Я видим, чакайте на шега. Ако не бъде котки. Не. Ей, го успее, че ще умра от жажда. Вижте как ми увелича малки коса. Бати якото. Че съм няколко минути. Аз горе по толкова ще ги правя видеята. 10-15 минути тук. Извинете, че кажам, просто съм по-намал. Какво ви покажа? Общината ще... Не общината, а там център, къде мога да работиш разни работи. И ви покажа какво може да работите. Ти зависам, че ще умра. Така. Това е. Ето. Може звайте, ако Ячев иска да стрес купи. Тук му работите всякакви работи. Най-добре е доколко знам шофира камион и да го получи, защото това дай най-много пари. Сега стартна така и ще видя колко ми дава заплата. Така ето леко отиваме към края на видеото. Да не забравяйте да се абонирате, да дадете едно лайкче и едно коментарче, дали ви е харесало видеото. И да, сега отивам до главен, спирам и това ще от видеото. Инчете го обичате. Също гоним 20 абоната, ако успеем до края на месеца, съм благодарен. И това от видеото, момчета. Благодаря, че гледахте и приятен ден.